Господин Щрудел, Янсен Ван дер Щрудел, здравей, добре дошъл. Добре заварил, благодаря. Добре дошъл, пак за приватизация ще си говорим. Подготвил си се с снимки, с кадри, с фактология невероятна. Темата е толкова обширна, че просто не знам от къде започна. Но където да започнем... От надеждата, айде да започнем има от надежда. Има надежда. Щом тръгват проверките, щом тръгва желанието на Гешев... айде сега, че не е казал, че идва от нас, че ние сме го предали. Еми, това е положение. Да му даме възможност. И те, ще провали, и ще народа успее. Знае. Да. Народа знае. Но, а ние пък с тебе ще поставим въпроса. Какво е краднато през тези години и евентуално какво може да се върне? Да. Което не е скрапосано, което не е разпарчетосано до край. На нас ни набият в съзнанието, че българин е много тъп и беден и България била фалирала три пъти по време на Тодор Живков, за да може да се оправдае и да се обясни лъжата, че няма какво да се краде. Ние сме били бедняци, някакви там папуаси и няма какво да крадеме. Ние три пъти сме фалирали, което са абсолютни глупости. Обществените фондове по времето на Тодор Живков бяха 120 милиарда долара. Това е чудовище. Ние бяхме една развита държава. По брутен вътрешен продукт бяхме на 25-то място в света. Това сме на 70 и там кое беше. По металургия бяхме на 27-то място. Ние имахме неописуеми успехи във всяка област. Как ще отговориш на такива десни мислители, които обясняват как това са работили предприятията на 100% загуба, 100% дотация от държава и ако сме теглили чертата и съществували на пазарен принцип, те са щели да фалират на първия месец? Ето, примерно, имаш една хубава шапка и голямата фирма General Motors беше спасена няколко пъти от американското правителство за последния път 2009 с ние огромни дотации от не станаха и трилион долара. Не се връщат. Значи всяка економика има нужда дотации. Държавата трябва да бдина над своята економика и само китайците дигат джабала, че трябва да има свободна търговия. Не могат да заколят всички и света. Давайте видео номер 4, в което показваме кадрите на Янсен, които той ще коментира. При много години, това е парада от 1984 година, ние също имахме танкове и този танк Т-72, ранна модификация, струваше на държавата 1 800 000 лева. В следващия кадър нашите зрители ще видят как се плащаше този танк. Колко е струвало още веднъж? 1 800 000 лева при черен курс на долара 3 лева. Така се е плащало. Така. Ето това е великият Тодор Живков. Благодаря ти, другая Живков, за щастливото детство. Идва Леонид Илич, България, целувки, прегръдки, дам му една значка, гръба на НРБ. Леонид Илич се чувства и заповядва на Госбанк, това е Централната банка на Светския съюз, да пусне един красив заем в преводни рубли. И двете страни знаят, този заем няма да се изплати. И ние с този заем плащаме каквото си поискаме. Втори вариант, ние сме го плащали с стока. Ние сме произвеждали много неща. Ние не сме произвеждали буклуци, както някои искат да ни представят. Ние имаме уникални технологии. Примерно патента на академик Балевски и професор Димов за ленето с газовото противоналягане. Това се използва. Ние от този патент какво сме видели? И това трябва също да следва от главна прокуратура. Нашите патенти, защото държава като Швеция... Интелектуалната собственост, не само заводите. Държава като Швеция се издържа от патентите, най-вече. Като купиш едно сокче, виж на дъното на какво пише. Това е фирмата, шведската фирма, която го прави това. Ние имаме уникални патенти, които май не са ни, май така сме ги загубили, защото патентите носят много пари. Да. След това основна война, Съединените щати присвояват 6000 патента на германците, това число патента и на аспирина и на хероина. Да. И за него ли има патент? Има патент. Той се продава бакалиите до към Първата световна война свободно. Давайте натам. Да. А това е днешно време. Какво? Докъде водят целувките? Това е американски генерал... генерал губернатора... Целувката на Ана. На им дружат. Значи това е американски генерал губернатор Херо Мусака, който се целува с нашия вожд и той шепти в ухото: дай ми, подари ми едно въртолече за рождения ми ден. Защото на следващата снимка ще се види кой подарява въртолечета и на кого се подарява тези въртолечета. Това е министърката на Албания. Значи има някаква невероятна тенденция тапанарска. Министър на войната, на отбраната да бъде жена. Има в Испания, беше една бремена дъскалица. Когато Леля не знае коя страна стреля пушката... Давай, говори за хеликоптера. Хеликоптера. Значи тези три хеликоптера, Black Hawk, Черен Ястреб, бяха в идеално състояние, бяха подарени от американците на албанската армия. За да може албанската армия да се включи успешно в програмата на НАТО. А ние трябва да се... Чакай, ние сме в тази програма от
15-20 години вече ще стане едно, не хеликоптер, перката на хеликоптера не сме видели. Перката сме видели на нещо друго, на хеликоптера. Така че ето, един иска, дай ми едно предполече за рождение ми ден. А бъдетето отидат в Албания безплатно. Да, не ги насилват да плащат, не ги насилват да си купуват глупости. На тройна цена. Интересна целувка, целувка ще е било това. Ние сме, това е нашия гордост, това е нашия спътник Интеркосмос България 1300 години, създаден от гения на нашите учени, изстреляне от космодрома в Плесецк, това е северния космодром на Съветския съюз, предимно военни и научни спътници, на ниска, сравнително ниска полярна орбита, теглото метон и половина. Един килограм, товар в космоса днес струва 20 000 долара, само този космос 1300 години България ще струва 30 милиона долара, освен отделно всички данни. Да. То той още функционира, то още се лети и изпраща информация. Така ли? Да. Жива и до 40-39 години се лети космоса, в космоса нашия спътник и изпраща космоса. Значи това не може да го направи някой дебил. Да. Това едно би много години, когато нямаше демокрация, имаше домати. И хората ги събираха домати. Днешно време не е нужно има домати. Има си пластмасови домати в Германия и найлонови домати в Холандия. Ние трябва да се погрижим за техните бюджети. И това е много лош, опасен труд. Не е нужно да се съдят домати. Можем и без домати да минеме. Всичко се вкарва от чужбина. А ние от глава населението сме номер едно били за доматите, производство на компютри и производство на електрокари и мотокари в света. А по-общо производство на електрокари и мотокари, номер 3. Щатите, Япония и България. Пропадналата и фалиралата България. Това е, всичко гениално е просто. Още 64-та година тази електроплатформа, аз съм е карал, като бях на практика от казармата в завода за автомобилни гуми, там има туроподобност 2 тона. Значи ние така сме решили проблема с вредните емисии и с въргодните там окиси, прекиси и другите окиси. Още 56 години. Което са те искат да го направят днес. Всичко гениално и просто, много ефтино и си е наше. И си работи идеално. Това трябва като Формула 1, това електрокарче. Носи 2 тона на гърба си. То сега е много модерно електрическото задвижване. Друго, ние тогава казваш още 64-та година. Друго, ние имаме 2 комина в Мариците, които са високи 325 метра. Още 40 години сме ги правили. Това са най-високите комини в Европа. Ние още тогава сме решили проблема с замърсяването на въздуха. И на сайта се не бива в съзнанието, че всичко е било замърсено, че Кремиковци, аз съм живял пълното на Кремиковци, нямаше такива задухи, такива отрова, такава отрова, когато Кремиковци работеше. А сега с теб ще имаме при НДК да видиш какво става. Това е стомана Перник. Едно време имаше достатъчно вода за Перник, който беше много по-голям, колкото е сега като население. И имаше и вода за огромния комбинат стомана, както виждаш небето е синьо, няма пушци, няма нищо. Тогава може да се направи... И водна криза е нямал. Еми, просто си тъпи, тъпи хора, като не могат на водна криза да направят, за какво са. Така че там тогава може, смисли си, а сега не може. Ей, трябва до година на запад да ни изкъсат, така. А това е една гравьорка, изкусна гравьорка от стъкления завод Стин. Само в района на Илиянци и Надежда, тогава по времето на лошото време, имаше повече заводи, отколкото в цяла България в момента. Там бяха завода за автомобилни гуми, там съм бил на бригада като войник, там беше завода за метровежите машини. Имаше, толкова беше богат този завод, че имаше отбор по ръгби. Там беше собствен отбор. Както и БГ Балкан имаше собствен отбор по ръгби. На много пари. И имаше. Там беше високоволтовия Васил Коларов, Стинт, стъкларския завод, мебелния Москва, Фармахи, надече беше Вълчо Иванов, трикотажния, да са 1 милион заводи, които бяха унищожени и бяха сринати за земята, евентуално да не се възобнови тяхното производство за всеки случай. Да. И сега, така се стои. Сега ще им правим аналищите. Така, господин главен прокурор, след като решите този проблем с приватизацията, моля, обърнете внимание на голямата екскурзия, когато 330 хиляди наши сънародници бяха изгонени, бяха унизени, бяха ограбени. И разберете кой им откраднал влоговете в ДСК, кой им купи имуществото без пари, кой ги обра. Това е крайно за милиарди долари. Тук не е въпрос за народопсихология, за религия, за бизнес става въпрос. Бизнес! Ние сме говорили по тази тема. Гледа БКП книжката на Бай Хасан, вече Бай Христо, а той чува овци, нещо тутун цял живот. И така цялото семейство. И там от трупа. И тия пари си неговите, не могат да им ги откранат. И така цели отрасли, цели семейства. И си измисли някакви простоти, които да изгонят хората, боговете са им блокирани. Сега, ето и демокрацията, това вляво, това чудо.
на природата е Желю Желев, нашия пръв президент. На кой се кланя? Кланя се на своя господар. Роналд. Ричард. Ран, който му казва да е Желю, да не си посмял да подпишеш закона за лустрация. Той казва, няма, няма, ваше американско височество, няма да направите. Какво кажеш, това ще права? И оттам се почва, като няма лустрация, пей сърце. Всеки как, къде как се може, как се може. И неговия, и да, ето тежната разносметка от планатранът, един миг 21, без време си отива в неизвестна посока, всичко трябва да се нарежи, всичко трябва да се насужи, за да може да станем едни потребители, за да може да станем едни мунчовци и всичко да се внася, а нашата работна ръка да отиде на Запад и да работи на минимална заплата. Това са две снимки. Нека уважаемите зрители да направят разлика, да кажат коя снимка, след, да. Коя е снимката от Сталинградската битка за тракторния завод и коя е другата снимка, на която съм показал железопътния завод Георги Димитров до Централна гара. И то голяма разлика няма. Но там се бие 2 милиона души. А ние тук без война си ги правим тези неща. Е така, решенията са ни същи. Само са ни бомбандирали. Да. На нас ни трябва война, ние сами си ги правим. Ние сами. И това е самия железопътен завод Георги Димитров, който има 231 декара площ. Продаден е с 9 милиона лева, но как е платен, не знам. Съмнявам се да е платен, но все пак това на 4 трамвайни спирки до идеалния център на София. 231 декара. Какво може да се построи на тази територия? То, ако с днешна дата му изчислиш само в регулация каква е цената. 4 спирки от идеалния център на София. 9 милиона лева. Аз съм сигурен, че не е платен с 9 милиона лева. Там някакви компенсаторки, някакви ремедета, заеми. Да. Това същество в момента се превръща на влечуго. Това е уникална снимка. Трансформира се в едно влечуго. И ако имаш нашия крак Кочанов, нашия хайдук войвода, трябваше да поиска един безплатен етийски стол, заедно с F-16, да го пита този първи. Аз бих дъпнал шалтера с голямо удоволствие, защото той заслужава и да стане напукан. Този е печенил повече злини на България, отколкото всички наши пробители и завоеватели. И само за 2 години, 97-99 година, са направени половината от тези приватизации. Да. Той имаше фондация Демокрация, а неговата тръдлеста бабичка, партийната секретарка Елена, имала е собствена фондация Бъдеще за България. И като те помоля да дадеш за Бъдеще за България, ако не дадеш, няма да имаш свое бъдеще. И сто кекът. Какъв виз, да какъв сик. Значи Елена, партийната секретарка и другата фондация Демокрация. Той ни унищожи този Иван Костов и етическия стол много ще му приляга. Да. Стига да имаме ток, защото може да няма ток. Да. Да го пусне. Не се знае, може да ни влезе още някои реактори, после за къде. Това е неговият враг. Това е негов враг. Аз го уважавам, Никола Филчев. Той като тебе е пощател на бойните изкуства. Между другото, правя опити, ще продължа да правя опити да се свържа с господин Филчев. Това е малко труден за намиране, но пък да, мисля, че има какво да си кажем. Значи, той като, да като някой прокурор го ядоса, вика го в кабинета си и му показва висши чупки от бокса. Направо го избоксира. Няма пече спри него. Но той има един минус, че когато той беше главен прокурор да направи нищо, но сега има възможност да помогне на настоящия главен прокурор да затвори поне Иван Костов, да даде пример, да се започне процеса. Да може да се спита чорапа. И Никола Филчев предупреди, преди да бъде избран Иван Гешев, че има възможност, има вероятност за връщането на власт на Борис Велчев като главен прокурор. И цитирам Никола Велчев, онова педерасче Борис Велчев с любовник от Доспат. Цитираш? Нищо не казвам. Аз не казвам нищо. Така че имало е вероятно да се нагласи Борис Велчев. Но той дигна шум, явно с какво е станало наистина, но той това го казва. Никола Велчев, да. Кремиковци, какво ли не се каза лошо за Кремиковци? Истината е, че това е, имат активи за 2 милиарда и половина долара, продаден за 1 долар. С дългове 640 милиона долара и обещание за инвестиции от 300 милиона долара, като офертата на турската Ердемир от 200 милиона долара е пренебрегната. Става се на Даро Металс, който поставя на Фин Металс, на един разбойник, който скоро до ново стане затворник, Валентин Захариев. Валентин Захариев е най-големият бизнесмен в човешката история. Той инвестира 1 долар и продава Кремиковци, като стана от него за 100 милиона долара. Това са 10 милиарда процента печалба. Кой ще го бие? И го пробута го на Прамот Метал.
Промот Метал, сега ще видите. Не, това е Валентин Захария с розовата риска, гледа леко оплашено. Аз се страхувам с неговата фигура, качев в затвора, там има специална диета, специална храна, малко. Този затвора. Това е този, който е платил долар, за да вземе 100 милиона след. Точно така. И правителството на Костов опрощава 200 милиона лева дългове. Отделно там имаше някакви делове с НЕК и с Гастака, но той се облажи много яко. Валентин Захариев, нещо време, ето го, промот метал, леко кокорен, насаден на пачи яйца. И после защо никой тук не иска да инвестира, защото ние тук ги лъжиме хората. Едно казваме, друго става и то човека... и после... Мислиш, че той не е виновен, не е доразграбил каквото е останало след този... 100 милиона долар каши ни компенсира, не знам. Да. И плащането ставаха само 10% брой, останало с някакви там ремедета, компенсаторки или обещание, че ще подиш един слънчев ден. Имаме ли още, колеги? Има. Това е... краят на административната сграда на електрокарния завод 6 септември. Нямам нужда от заводи, няма работниците да ходят да духат супата, там да се пресе както могат. Всичко трябва да се разруши. Всичко се разрушава, за да угодиме Химко. Химко е 40 милиона долара активи, 100 милиона долара продадени за 1 милион лева, платени са само 100 хиляди лева. Всичко останало с картишки. После почва да се реже, да се разграбва каквото останало. И такива са многото, просто не знам къде започне и къде свърши. Това е чудо. Еме, да се надяваме, както миналата седмица, очевидно, главният прокурор Гешев е гледал Неделник. Да се надяваме, че сега гледа. Приемаме гостуването на Янсен Ван дер Штрудел и неговата рубрика за официално съобщение към прокурора Гешев. Къде да си насочим? Затворни очи, стига да е смел и трябва да има една група вълкодави, следователи, прокурори, които никой не им пука, и със специална охрана, и да хапат до кокъл. Това е истината. Давай. Да. Така, Балкан, много болна тема. Това беше един Boeing 767, който летеше до Нью-Йорк, Йоханесбург и Сингапур. Съсипаха го, Иван Костов го продаде за 3 апартамента, за един апартамент. Сега, когато аз бях войник и отивах със самолет до Търговище, там чакаха 3 автобуса Шавдар, наше производство. И караха хората безплатно до Разград, Търговище и Шумен. Там от тези 3 автобуса струват 150 хиляди долара. Това е тотална кражба и това е за затвора завинаги. Ето, това е Агрополихим, Девня, 38 милиона долара активи, продадени за 1 лев. И така, после почва да се сфасова, да се реже и но земята. Тези всички заводи имаха много голяма база. Кримков си имаше собствена транспортна мрежа в София, собствени автобуси. Да. Къде отиха те? Спомняме си ги, да. МК и еди кой си номер. Имаше станции на морето, имаше станции на планината. И това струва много пари. Това не, имаше и научни изследователски институти. Да. Дезо, това е уникален завод. Диско е запаметяващо 100 000 за гора. Активи 69 милиона. 20 дъщерни фирми. И последната година от лошия социализъм имаше оборот 1,5 милиарда долара. Продаване на унгарството от Видеотон за 54 000 долара. Арсенал казва, там да не се говори пък за тази военна промишленост. Там имаме уникални разработки с уникални машини, уникални патенти. И те ни казват, ама ще правите тенджери. Ще правите тенджери, чайници, ще правите нощни гънета, ще правите... Не ви оставете една съоръжието. Вие там ще правите някакви точилки. И геги може да правите. Геги, завод за геги. Ето, това е то, като погледна и направо получавам киселин в стомаха, противна германска мутра, довлечен от Мадрид, за да може тук да ни доса сипе. И когато Киркан го пита, претенции към България имате ли? Какви претенции? Материални. Как? Като са на си държава, като са на си страна. Никога. Аз, но. Излъга ни мръсник, мръсник. Това е едно гадно кобълско. И това си беше останало за него да приватизира. Вече финал. Ли, финал. По същата логика, Тодор Славков Живков може да си поиска резиденция Бояна. Тя е била на УБО. Ми този няма нищо. Ей, той е смокач, той е ушким юпи, той е въздухар. Добре, че никой знае от кой е апартамент в Лондон. Живо няма пари за найма. Идва тука и то ни 101 милиард лева. Ей, той е. Мизерник. Обърна Бреди облигациите в глобални облигации, превалутира нашия дълг, неговото братче помогна за... Недей, че тук вече влизаш към настоящи велможи, ще стане опасно. Ние сме любители на опасността. Тази велможа, която в момента се гелосва, баща му е бил статут на министър, майка му е директорка на завод Балкан в Ловеч. Той започна с едно павилионче срещу Рума на Младост 2 да продава зелени части за Балканчето. Там има и прекора Киро Балканчето. После една Сергия,
да продава цвички, гуменетки и налъми. И там стана Киро Налъм. И в един момент стана милиардер. Ей така, от въздуха стана милиардер. И се даде един измислен отбор Лудогорец, който се сипа нашия футбол. Там е невероятна корупция. Уважаеми господин главен прокурор, там са затворни очите и отидете в нашия футболен съюз. Там е нещо страшно. Неговият отбор... Влезнаха и там. Влезнаха да пият едно кафе. За момента няма нищо. Та този гилостания в момента дължи 50 милиона лева на България, на държавата, за неспазване на договорите. Измислен от всякъде, с невероятно, без никакво възпитание, без никакъв манер, обижда един журналист, нече го олигофрен. Мен нека трябва да ме нече в ефир олигофен, не пал го шамаросвам, но се въпрос на вкус. Той разряза, ето, Ал Капоне чу за нашите геройства и малко завидя на нашите юнаци, дойде тук да вземе опит малко. Това го показва и в друг случай. Той не беше хванат, това че избил сумата и хора. Той беше хванат, знаме, това че при добро желание, при много добро ровичкане, всеки от тези свръх приватизатори, ще го хванеш нещо друго. Не може да не го хванеш нещо друго. Стига да има желание човека. Хващаш го и това. И можеш нещо много интересно на последно, ако може. Давай. Така, той самонотосач можеше да бъде наш. Това е самонотосача Рейнджер, който през 2015 година американски министерство на флота, гвоздо на флота, даде един американски цент на една фирма от Тексас да се отърве от него. Въпреки че имало оферта от една фондация за 100 000 долара. А те го дават, един цент на фирмата да го нареже и да се тръбе от него. Какво ще сложиме на този самолетен носач? Този самолетен носач може да сложим нашия тумбак войвода, като статуя на свободата. Но този самолетен носач е исторически, него са снимали много филми, между които и Топ Гън. Янсен, благодаря ти. Благодаря ти, жив и здрав. Страхотен Янсен с последно, с поредно участие в неделник.